Можех и по-добро на купу, нали, на митингу, можех по-добро да изтръча, но конкуренцията не беше силна и изтръчахме, нали, по-слаб резултат на Балканията. Беше конкуренцията по-добра, имаше по-добра мотивация, имаше от цял Балкан, значи мотивацията имаше за по-добър резултат. Кое времения ги постигна? Дали ги постигна своите най-добри времения в Турция? Дали постави някой нов рекорд личен или? На митинго доста слабо изтръчах, 7 секунди 15 стотинки. На Балканията беше по-добро, нали? Изтръчах 6.98. Моя личен рекорд и рекорд на държавата е 6.86. Значи трябва по-добро трениране. Но в всеки случай на митинго така, втория изтръчал тази дълница от 60 метри. Колко ще разбрах, со сребро се врати от Турция. На митинго, да, со сребро се вратив. А беше сребрен и в България, ако не се лъжам? Да, и бяхме на подготовки в България. Имаше митинг там и тръчав, нали, на академик. Там вземав сребро со време 7.00. Добро, ова година, како ти се плановите, Пандев? Што планираш? Имаш ли планирано веќе настапи? Имаш ли некоја програма на подготовки? Да, имам програма на подготовки во Бугарија, во Швейцарија. Има, нели, европско до 23 години, има светско во Пекинг и се спремаме за... Ова година и европско и светско, така? Да. Ти взема учество, Пандев? Ми се надеваме да ќе вземам. Понатаму најголем проблем се парите во атлетиката, односно финансирањето. Успеваш ли некако да врзаш крај со крај кога станува збор и има ли некои луѓе кои што застануваат за твоите успеси? Те помагаат ли? Па, сега помагаат Община Новосел, Община Струмица, помагаат МОК, Агенцијата за млади спорт и фамилијата, роднината.